Рецесията идва, 2-10 кърв чарт цена на енергия. Страхотен клип. 2 до 10 годишния кърв чарт. Последните 6 пъти, кога сме били на сегашните нива, имал голяма икономическа и или финансова криза. По време... Този клип малко по-добре, 1500 гледания. Последните пъти, когато това нещо се случи, имаме голяма финансова криза. Казвам ги нещата, ама кой ли ма слуша? Кой ли ма слуша? 15 март е този клип, преди точно 3 месеца. Това време, по време на тези времена, нали, когато това се случва, никога не сме виждали в същото време увеличаване на цената на петрола толкова бързо, без рецесия. I rest my case. Той е твит, обвързан следващия смок, ще покажем следващия. Виждаме тук, преди път, когато падаме така надолу, housing bust. Предния, 2018 Meltdown. Предния, Dotcom. Предния, Rackrim. Предният, Packrim. Предният, Softlink. Така нататък и така нататък. The long story short, всеки път, когато чарта изглежда така, всеки път, да тук ден кръв чарт, идва голям икономически проблем. И къде е другия чарт, само за момента? Другия чарт е много важен, искам да го покажа. Не съм ли го подготвил? Ето, добре. Не всяка рецесия бива предводена от увеличаване с 50% цената на нефта, но всеки път, когато имам 50% увеличаване цената на нефта, това е довело до рецесия. Много важно изречение. Много важно изречение, затова ще го прочета. Не всяка рецесия бива предвождена от 50%, ще го кажа, повдигане на цената на енергията, но всеки път, когато с 50% се вдигне цената на енергията, имаме рецесия. И виждаме тук, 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 тук и тук. Виждате ли, 2000 година, 2008 година и сега. Предния... И като имаш рецесия, брат, биткоина пада или се вдига? Акциите падат или се вдигат? Ауткоините падат или се вдигат? Имотите падат или се вдигат? Какво става по време на рецесия? При 3 месеца говорим. Гарантирана рецесия. Гарантирана рецесия. Ето тук. И виждаме. Сравнително сме се разминали. Сега може да тръгне долу. Може да тръгне долу и всичко да е нормално. Но може да пробва. Това всичкото съдържание, според мен, е безценно и е на 100% публично. След това някакъв чукундур тук ми пише: Плани, че само на патрионите говориш тук за на пазара, какво очакваш? Не ли, брат, аз го казвам просто. Казвам го, директно го казвам. Какво става? Идва рецесия, идва голям шанс за рецесия. Просто не ти казвам, че продавам. Защото ако кажа, че продавам и след това виждаме биткоина, като съм тръгнал да продавам. Примерно, аз не помня точно кога съм почнал да продавам. Помня, че правих Dollar Cost Average продажби. Последната им продажба беше на 30к преди изсипването. И това беше нещо, което ми е говорила графиката, нещо, което ми е говорила таковата вселената. Ами просто защото разбрах, идва по-висок принт на CPI-а. Значи със сигурност ще имаме израстване надолу. Да, и каква ми беше мисълта, че ето тук, нали, ако някой продава и тук, след това ще да ми реве. Плане, виж катерим нагоре, сега купувам обратно на по-скъпото, защото ти кажа, че продаваш. Плане, и аз продавам заедно с тея. А това, че след това тръгваме надолу, аз делевериджвам, намалям риска, защото знам, че идва рецесия, това няма да го смятаме. Заради това пак напомням, който иска, реално, който иска, може да се запише за фонда. Долу е в описанието първия линк. Първия линк. Ако искате да инвестирате във фонда, аз се повтарям, продължаваме напред с този клип. Да довършим за цената на енергията и какво става всеки път, когато се увеличи цената на енергията. Това му обръща внимание, защото това нещо е много, много важно да се разбере. За какво, какви са тия чартове? Тия чартове са за цените на енергията. А енергията е всичко. Нали, в момента имаме светлини панели, там имаме такива вятърни, не знам с какво, геотермална, вулкани там в Елсалвадор, не знам с какво. Има ги, бе, има ги. Обаче произвеждат много малък процент от енергията, която консумираме. Все още сме главно зависими от изкопаеми, от полезни изкопаеми, от лимитираната бройка нефт, природен газ, така нататък. Голям процент, не знам какъв, не съм го пък сега едната мерка е за ето, да не мога да го гъна, но голям процент от енергията, която консумираме, е все още невъзобновяеми източници, като силно така голям процент имам предвид, силност на 50, може би е 70-80%. И така. Да. Ми е достатъчно. Това е на тема рецесия, виждаме инфлацията, еди си какво, това тази дед беше шегата и така нататък. Но сме говорили много преди 2-3 месеца.